за трите студия, през които е минала. Това е първото, най-отдърпаното, най-отчупаното, нямам никаква идея къде е било. Едно листо, ама то е заминало, защото нищо няма. Това вече е трето. Това е невероятно, това е красиво, даже кафялото леко се вързва с интериора. Да, така че, видя ли на чистата импровизация как се получават нещата? Искаше Мария, тети Мария, малко сега се вързва. Да се вижда. Вау! Чакай, пак ли това е? Най-малко още 40. Бъдете единомислени помежду си и не мислете за себе си високо. Тъй в служението им на Господа да се помолим. Освещава се студио 3 с благодата на Пресветлия Твой Дух, си разпоръчното става света на името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Здравейте, чувате ли ме всички? Не, абсолютно сте тихи, пък откриване, значи да открити си гласовете. Здравейте, чувате ли ме всички? Така е по-добре. 250 квадратни метра, тук по цена има аплодисменти. Той, който го виждате, това може да движи навсякъде и да светва навсякъде. Защо се казва Студио 3? Някой има ли идея? Точно така, защото е третото. Това е Студио 3. Гордостта на Блага. Защото мисля, че тя заслужава точно това. Тези звезди, които вие правите и това приятелство от ваша страна. Дами и господа, точно тук зад мен ще се появи най-голямата цикорама в България и виновникът за тази вечер! Мога да благодаря към всички вас, защото това място е факт благодарение на всеки един от вас. Всеки един от вас по един или по друг начин е помогнал това място да се случи. Хората по сами сме никои, заедно обаче можем да направим чудеса. Трябва да има кауза. И каузата е, че Студио 3 да бъде събирател. Почваме с интервютата. Да е жива и здрава, да си прави каквото си иска. А пък ти си страхотна. Виж колко с малкото ми пък каза всичко. Да имат повече радости. Много доволни клиенти, много проекти, много късмети, само хубави работи в живота. Много успехи, много с пари всеки може. Много положителни емоции да се зарежда с това, което се случва тук в студиото. Това да влезе във видеото. Здраве, щастие, пари, късмети, много здраве! Ай, това искам от тебе, дай! Богатство. Богатство. Щастие. В момента само да го запишем от... Щастие. Всичко най-добро да е по пътен вятъра, много клиенти. Може ли да я пожелай само пари? Само пари? Не. Ма много пари! Ама за какво са пари? Аз ще кажа, за да може да напокани да отидем някъде всички заедно. Добре. Щом трябват пари, нека да има. Голям професионален успех.
Здравейте! Никога не минаваш по стълба, обаче за да интервюраш някой минаваш по стълба. Сега, двамата сме по стълба. Какво ще ми пожелаеш? Какво Шегувам се, бе. Какво ще пожелаеш на Благовеста и на Студио 3? пожелавам? Ана сам, защото да влезеш кадъра. Изключително много успехи, най-вече, защото смятам, че това е най-важното. От сърце, от сърце. Тя е много успешна, наистина. Най-вече и че изключително много я обичам. Какво ще пожелаеш на Благовеста и на най-голямата цикорама в Варна? Да продължава да има най-голямата цикорама Си, във Варна ще кажа. и да не ме кара повече да я шпаклувам с кучето. Какво ще пожелаеш на Студио 3? Повече пари. Добре, отлично. Това мисля, че беше достатъчно. Чакай, кабела. Здравейте, какво ще пожелаете на Студио 3 и на Благовеста? Ами на Благовеста аз съм ми пожелал доста неща още преди да отвори това място, но искам да й пожелая още една блага вест. Много клиенти, пациенти и луди хора да направят тук истинска, как да кажа, среда, за да реализират всички лудости, които ми идват на главата. Това място го разрешава. Мисля, че това беше Чакай, имам още един въпрос. Това беше едно от Внимавам. Това беше едно от най-милите пожелания, защото само вие казахте за лудостта. Вярвате ли, че лудостта, когато е добрина, ще накара хората да бъдат истински щастливи? Така, смисъла, който влагаме в думата лудост е нещо необичайно, нещо, което никой не го... Да, точната дума е свобода, даже неограничена. И това ще стане, защото няма цензура в този място. Това не е държавна студия, не е държавна палата, никой нищо не може да ти каже и затова нека да се възползват всички от правото си на абсолютна свобода на това място. Значи пожелаваме, и аз го пожелавам свобода, защото лудостта при артистите, и аз мисля така, е свобода, която ако нямаш, не можеш да бъдеш. Абсолютно задължителна е тази част. Разбира се, не само тя, защото иначе друго е заведението. Благодаря много. Желаю, чтобы студия развивалась, имела очень много клиентов, создавала красоту, творила здесь необычные вещи, масштабные, и чтобы все знали Благовесту и ее студию. Красиво сказано, спасибо. Ето ги двамата таланта. Двама таланта. Искам да вие да ми кажете от сърце, така както сте в същия бранш, какво пожелавате на Студио 3 на Благовеста. Изчерпателно продължаваме нататък. Видяхте, и двамата за страхотни. Това е, затова ги обичаме, защо се... Да. И така. Здравейте, искам да ви попитам какво ще пожелаете на Благовеста и на Студио 3. Това е Благовеста, извинявам се, грешка. Просто бързо. Вие можете ли да пожелаете нещо на Благовеста от 2026 година, 16 юли, да пожелаете нещо на Благовеста от 2030 година? Значи хващате ме с крилата и с моята орисница, с която заедно си пожелаваме Студио 3 да бъде един голям събирач, комбинат за култура и хъб за създатели. Място, където всеки да намира себе си. Прекалявате, достатъчно. Да развива себе си. Това беше чудесно. И никой да не му дърпа микрофона. Благовеста, желаем ти най-хубавите неща да се случат. Всички събития да бъдат тук пред тебе. Всички събития. Всички да се снимат пред тебе и наистина да станеш най-големия събирач. А тя каза много хубави неща за тебе. Много хубави. Защото е хубав човек. Ма ти какъв си, бе? Хубав човек.